Е, нищо точно не знаеш, че сте. Бяха в правителството, което ръководих, а той бе между най-успешните министри. Правителство, което можеше да промени посоката на страната, но не му позволиха. Споменавам го обаче не за да правим отчети на миналото, а за да гледаме в бъдещето. Искам да ви призная, че доскоро не вярвах в бъдещето. Страхувах се от него, не за себе си. За нашата страна. След всичко, което казах, логично изниква въпроса, защо трябва да гласувате за нас? Президентската институция трябва да се деполитизира и да се върне на хората. Това е първата съществена причина. Това ние можем да го направим, за разлика от всички останали. Всички. Ние сме необвързани с партийни платформи и зависимост. Достатъчно и двамата сме били обвързани в миналото по стечение на обстоятелствата, но в изпълнителната власт е така. Там не може да не сте обвързани. Имаме достатъчно както позитивен, така и негативен опит в управлението. Може би най-много от всички кандидати. Знаем какво не довършихме преждевременно прекратения ни мандат, за да върнем страната на пътя на демокрацията и просперитета. На последно място, но не и по значение. Избирайки нас, вие избирате да гласувате отново следващия път. Ако изберете управляващите, това не е никак сигурно. Благодаря ви. Вярвам на това. Гласувайте за нас, за да има наистина България шанс да промени всички тия неща, за които говорихме. Благодаря ви.